Военните спасители от 24-та авиобаза в Крумово вече провеждат учения с хеликоптери за спасяване над морска повърхност. Самите тренировки са изключително опасни и изискват действия в пълен синхрон от целия екипаж. Наш екип беше част от първата спасителна акция, която се провежда от близо 20 години насам. На времето ученията са прекратени заради инцидент, при който е загинал спасител. 200 км в час, 50 метра над морето, някъде близо до Бургас. Пострадалият в лодката подава димен сигнал за бедствие. Акцията, която следва, се развива за минути. Военните спускат спасител с водолазен костюм. Пилотът трябва да го приближи максимално близо до пострадалия, без обаче вълните от струята на вертолета да застрашат хората в морето. Пилотът разчита изцяло на екипажа, за да го насочва. Трябва да има голямо взаимодействие между членовете на екипажа. От една страна пилотът трябва да прецени най-правилната посока за зависване и височина над бедстващия. Тук вертолет Кугър ни позволява много добри възможности за висене над 50 метра над бедстващия, което намалява до минимум струята. Морето под хеликоптера се образуват пръски от 1 метър с опасна смес от вода и въздух. При грешка тя може да удави бедстващия, просто докато диша. Преди близо 20 години заради неправилно заставане на вертолета, от силната струя загива спасител. От тогава тези учения са спрени. Затова сега спасителите имат специални сигнали за отдалечаване на вертолета, ако се наложи. Има и хватки. И хватки има. Те са от джудо, от борба, от самбо и така нататък. Те са спасителни, за да се освободиш, понеже паниката, когато един човек се отдалник за сламка се държи, както е казано, прави всичко възможно, за да се хване за теб и може да, и така ти ще ти попречи. Ти не можеш да го помогнеш. За всеки случай и нашият екип беше оборудван с спасителни жилетки след подробен инструктаж. Може би ще се учудите, но джоба на тази спасителна жилетка има не друго, а огледалце. То не служи да проверите как ви стои прическата, а да сигнализирате на пилота. Всъщност с него хващате слънчевата светлина, а с този малък мерник се прицелвате във вертолета, като му правите слънчево зайче. Звучи дори забавно, но това е единственият начин спасителите да ви забележат и да спасят живота ви. Военните вече ще правят морски тренировки с спасители два пъти годишно. Готовността им за излитане при тежък инцидент е след 30 минути.